Благотворителният базар бе посветен на Европейския ден на шоколада 7 юли. Това бе причината здравословните плодови шишчета да се потапят в атрактивен фонтан с бял и кафяв шоколад. Всеки желаещ да опита плодово шоколадовото изкушение трябваше да се раздели с 2 лева. Това е нашия начин да помогнем, включвайки доброволците към организацията. Сутринта подготвяхме шишчетата, рязахме плодовете, участваха и в закупуването на плодовете, изобщо в цялостната подготовка. С събраните пари от базара ще бъдат закупени мебели, които са необходими за обзавеждането на кризисния център за пострадали от домашно насилие. Тъй като се нуждаем от най-необходимите неща, за да бъдат лицата настанявани вече там, като легла, като маси, столове, гардероби. Какъв капацитет ще бъде центъра? Значи, разполагаме с 6 спални помещения и един изолатор, т.е. капацитета ще ни е 12 човека. За обзавеждането се обръщам към всъщност представителите на бизнеса, на всички фирми в града и в региона, изобщо на всеки, който иска да помогне. Искам само тук е момента, може би, да кажа, че фондацията не желаем да ни даряват пари и средства като такива, а се надяваме, нали, всеки, който прояви интерес, да дойде, да се свържи с нас и каквото реши да закупи и да предостави. Центърът се помещава в бившата Марбас болница. Ремонтът е финансиран от Американското военно министерство по проект на фондация Gender Изследвания.